Именно това е периода на задълбочената персонализация на човешкия живот. Това е също така периодът на засиленото общуване. Младите хора знаят, че трябва да живеят за другите и с другите. Знаят, че животът им има смисъл, ако е безкористен дар за другите човеци. Оттам проистичат всички призвания, свещенически или монашески, както и призванието за брачен живот, семейството, съпружеството също е призвание Божи дар. Призванието за любовта е, разбира се, основният елемент на връзката с младежта. Младите трябва да се подготвят за брака, трябва да ги учим на истинската любов. Защото апостол на любовта свидетелства, че тя, любовта, е от Бога и всякой, който люби, е роден от Бога и познава Бога. Който не люби, той не е познал Бога, защото Бог е любов. Трябва да се научим да обичаме човешката любов, защото всички добродетели са прояви на тази единствена велика добродетел – любовта.